Здравейте! Много от вас знаят, че пиша в дневници. Много от програмите ми съпътстват и писане. Това за мен е начин за лечение, ако искате го наричате, за творчество, за пресяване, за изчистване, за улекотяване. Ето защо създадох мой собствен дневник, който исках да е красив, да е малък и да има много злато. Затова си го направих с златни странични страници, златна първа страница и златно отбелязване на това докъде сме стигнали. За мен беше важно той да е малък, т.е. да мога да си го нося навсякъде, но да е достатъчно дебел, че да си така издържа една цяла година. Това, което исках така да го направи специален, малко по-различен, е дневника да включва и лунен календар. Включих лунния календар за 2025, защото вярвам, че ние сме циклични същества. Особено жената. Ето защо включих и да има 13 такива кръга за нашия менструален цикъл. През последните няколко години отбелязвам как се движи менструалния ми цикъл всеки ден. Тоест, колко регулярен е, колко кръв имам и какви са преобладаващите емоции. Забелязвам, че на ден 7, примерно, съм най-креативна и си запазвам този ден, за да създавам неща, които ще продължа да развивам през този месец. Също така 20 ден първи е най-зле. Отказвам всякакви социални срещи, опитвам се да не водя много практики, защото тогава заеквам, трудно ми е, има много гняв в мен. И вярвам, че по този начин, който всеки един от нас забележа И вярвам, че когато всеки една от нас забележи регулярността си, ще знае по-добре как да бъде по-нежна със себе си. Не да променяме нещо. Ние нямаме нужда да ставаме по-добри. Ние имаме нужда да бъдем по-добри с вътрешния си глас, да си говорим по-чтиво, да бъдем по-малко самокритични. И вярвам, че това се случва, когато забелязваме нашия менструален цикъл. И дори да нямаме елемента кръв от нашия менструален цикъл, всички живеем в цикличност. Не можем да отхвърлим сезона навън, не можем да отхвърлим сезона вътре в нас. Ако имаме дете малко, то е различно от ако имаме дете тинейджър или ако въобще нямаме деца. Това са нашите вътрешни сезони, с които се движим и е хубаво да забелязваме нашата цикличност, за да уважим първо това, кои сме ние, а не просто да излизаме и всичко е перфектно, много съм добре, да демонстрираме това, което искаме, а всъщност вътре нещо да ни изяжда. Добре, това е този малък тефтер, тетрадка, дневник. Наричам я нейната сила. Пожелавам ви тя да ви даде сила. И ако не искате да си закупувате този дневник, направете го просто част от вашата практика. Вие сами може да си начертаете един кръг с дните и да отбелязвате как се чувствате. Ще забележите, че има цикличност, ще забележите, че повтаряте, ще забележите, че имате сила в определени дни.